Българският лев, такъв какъвто го познавахме, вече официално е в историята. Довиждане! Не знам дали ще имаме нови срещи. Вече всички свикнахме, надявам се, с евробанкнотите, които малко ми напомнят за уния пари от Монополи. Свикнахме с това хем да смятаме всичко да делим на две, хем обаче да плащаме двойно за всяка една покупка, тъй като явно повечето частни търговци не са разбрали какъв точно е курсът на валутата и си смениха цените, да речем, от 5 лева, ами направо ги сложиха на 5 евро. Как да не се почувстваш богат в такава обстановка? Ако преди година ми бяхте казали, че ще давам по 10 лева за чаша фреш от 220 милилитра, щях да си помисля, че или сте луди, или явно има много пари. Независимо, че като цяло подкрепям преминаването ни към еврото заради особената ни ситуация в икономически план в момента, независимо от тия временни ценови промени, които не са много приятни, има нещо различно, което според мен пропускаме, когато говорим за цялата тая тема с Европейския съюз, еврото, Европа, пари, богатство и така нататък. А то всъщност въпросната тема е много по-важна и значима за нас, българите, защото можем да си вземем едни важни уроци и да подобрим положението на нашата държава в бъдеще драстично. Така че в това видео, скъпи приятели, ще отбележим: има ли значение изобщо каква валута имаме в България? Има ли някаква държава в Европа, която не е приела еврото и въпреки това се справя много добре? Защо това е така и какъв е скрития урок от примера на въпросната страна, който може да вземем и да използваме тук у нас? Аз си казвам Верен Тончев и вие сте с канала Изход. Изход от всички уния грешни разбирания, стари идеи, гадни схеми, и тук ще си говорим за реалните ни проблеми, ама и за реалните им решения. Няма просто да плямпаме. Така че без повече увъртанки, струва си в самото начало да отбележим нещо важно. Когато говорим за загубата на суверенитета на нашата държава и на валутата ни, защото вече лева го няма и така нататък, става дума за всичко това с приемането на еврото, което вече се случва от няколко месеца насам. Трябва да си признаем една малко неудобна истина, ама е факт. България не притежава реален паричен суверенитет от близо 30 години. Всичко започва през тая кошмарна 1997 година, когато хиперинфлацията стопява спестяванията на хората почти буквално за нощ, а цените започват да растат буквално с часове. За да се спаси държавата от пълен разпад, това, което се прави и е бил доста мъдър ход, е въвежда се така нареченият валутен борд. Какво означава това на един по-лесно разбираем език? Това означава, че българският лев е бил вързан първо тогава към германската марка, а след това към еврото. Реално от този момент нататък Българската народна банка доброволно се отказва от своите най-важни инструменти за една независима и суверенна централна банка. Първо, БНБ официално вече не може да печата колкото пари се реши. Всеки лев, както е било тогава, трябва да бъде обвързан за еврото в резерва ни. Другото, което се отказва БНБ-то, е, че то не определя вече лихвените проценти, т.е. те се диктуват директно от Европейската централна банка, която е била в Франкфурт. Когато въпросната Европейска централна банка вдигне лихвите, съответно и нашите лихви се вдигат автоматично. Третото важно нещо е, че курсът остава фиксиран. Това число, което е 1,95583 или какво беше там, не се е променяла от вече четвърт век, което е супер. Реално левът отдавна е някакво евро в български дрехи, ако мога да се изразя така, защото ние сме като пътник в автомобил, който се движи с скоростта на шофьора, която, ако използвам тази метафора, е Европейската централна банка, но ние нямаме пред себе си волан, нямаме педали, нямаме и дори не стоим на предната седалка. Голямата ирония е, че когато приемаме еврото, ние всъщност връщаме част от нашия суверенитет. Защо? Защото преди еврото да бъде официално приетата валута при нас, решенията за нашите пари са се взимали директно от Франкфурт без нас. Когато сме членове на еврозоната, управителят на БНБ сяда на масата заедно с борда от Европейската централна банка и има право на глас. Може да влияе на политиките, които така или иначе ни засягат. Така че, когато някой каже, че губим лева, истината е, че ние просто сменяме едната
илюзия за независимост с реално участие в управлението на валутата, която всъщност ползваме от 1997 година насам. И това е страхотно, тъй като част от Европейския съюз и съответно от еврозоната, това създава една рамка, която внася стабилност в иначе не много стабилното ни икономическо положение. Но, независимо дали страховете ни са оправдани или не, статистиката си остава безпощадна и безмилостна. Тя не се интересува непременно от нашите емоции, надежди или политически пристрастия, защото е студена и обективна. По данни на Евростат, дори сега в началото на 26-та година България остава твърдо закотвена на дъното по доходи в Европейския съюз, въпреки че си струва да отбележим, и това е много важно, че все пак вървим нагоре. Докато средните разходи за труд в Европа отдавна надхвърлят, например, 33 евро на час, ние тук все още се опитваме да прескочим този праг на 10-11 евро, но ще стигнем там. Напълно съм уверен, говорили сме за тия теми в канала ни преди, ще стигнем. В момента обаче този истински шок не е просто състоящ се в тази суха цифра на заплатата ти, като си вземеш плика. Шокът е от така наречената покупателна способност. Тоест това е разликата между това колко пари получаваш ти и колко е реални стоки, като хляб, гориво, наем и така нататък, може да си купиш с въпросните пари, които ти се дават. Тук всъщност пропастта между нас и останалите държави понякога не изглежда просто като дупка, ме направо като Гранд Каньон. Точно тази реалност ме накара да спра да слушам всичките тия безкрайни спорове за това еврото ще нас спасили, ще наограбили. Защото истината за цялата тая тема с валутата е, че еврото или валутата е само опаковката, а богатство се крие вътре в съдържанието на въпросния български продукт. И затова много силно бих се радвал да спрем да гледаме в краката ни и да погледнем нагоре към върха. И по-точно към държавата на върха, която е станала буквално синоним на богатство в Европейския съюз, въпреки че, това е шоково и е много нетипично, но тя няма петрол, няма излаз на море, няма дори евро. И тази държава е Швейцария. Сега, редно е да се попитаме как една малка нация, обградена от едни сурови планини, успява да се издигне и да изгради един стандарт, който за нас изглежда като почти научна фантастика. Какви са тези исторически решения, които са ги направили да станат толкова недосегаеми? Важно е да разберем, че тяхното богатство не е плод на случайност. Няма такъв филм. Това е стратегия. И е важно това да го говорим, защото това е стратегия, от която България има какво да научи. Затова да видим какво точно се е случвало. Както казах, ние днес свързваме Швейцария с лукс, прецизност и едно безкрайно спокойствие. Но ако се върнем 150-180 години назад в историята, реалността е била много по-различна и шокираща. Тогава Швейцария е била, ако мога да се изразя метафорично, като сиракът на Европа. Тоест тя, както казах, няма никакъв излаз на море, няма природни ресурси, няма някакви колонии, които да граби и да взима пари от тях. Франция, вас гледам. И докато Англия или Франция, разбира се, са строяли империи по тогавашно време, швейцарците са се борили за оцеляване върху една земя, която в 75% от случаите си е била просто скали и ледници. Знаете ли какъв е бил основният им износ тогава? Не са били часовници или пък сирене и със сигурност не е било шоколад. Основният експорт на Швейцария по тогавашно време е била кръвта на нейните синове. Поради невъзможността да изхранват населението, швейцарските кантони са сключвали договори тогава с чуждите монарси. Хиляди млади мъже са напускали домовете си, за да станат наемници. Те са били като едни машини за убиване на Европа. Тоест те са се биели за Франция, за Испания, за Прусия, дори за папата. Ватикана и до днес пази своята швейцарска гвардия, което между другото не е просто една традиция, ми е някакси последното ехо от тази ера и от времето, когато швейцарците не са имали никакъв друг избор, освен да си продават живота за хляб. Сега, малко по-късно обаче, швейцарците са били поставени под един критичен избор, както за съжаление историята показва цялата друга част от Европа.
Само че швейцарците взимат един избор, който е бил добър. Докато Европа се самоунищожава в двете световни войни, Швейцария избира един въоръженен неутралитет, както се казва. Това не е било от страх, ми една целенасочена стратегия. Те превръщат Алпите в една огромна, гигантска, естествено формирала се крепост. Пълнят с мини бомби всеки един тунел и мост и мобилизират, представете си, 850 хиляди души, което буквално е един на всеки 5 жители, само и само да изпратят следното послание към Хитлер, за да му е ясно. Хитлер, можете да влезете у нас, но направите ли го, няма да намерите нищо, освен купчина камъни и разбити пътища. Резултатът, между другото, е един икономически шах и мат, защото през 1945 година Германия и Франция, знаете ли как са? В руини. 80% от индустрията им е тотално заличена, а дълговете към останалите държави са огромни. В същото време швейцарските заводи са непокътнати и работят буквално на 100% капацитет. Те вече имат модерните технологии, златните резерви и най-сигурната валута, докато останалите те първа започват да градят от нулата, защото сме решили, че ще се самоизбиваме. Швейцария не просто оцелява в тия смутни времена, тя използва разрухата на останалите държави, за да се превърне в този недосегаем финансов и технологичен център, както между другото я познаваме и днес. Всъщност това е техния ключ номер 1 – стабилност и неутралитет. А сега, ключът номер 2, за който много бих наблегнал вътре, се нарича добавена стойност. Това вече е ходът, с който Швейцария преминава на едно съвсем друго ниво. Когато една държава няма петрол, или злато, или безкрайни природни ресурси, ниви и така нататък, тя е изправена пред един избор. Или да бъде бедна, или да бъде най-умната. Швейцарците очевидно избират второто. Начинът им на мислене е, че истинското богатство не е толкова в това, което ти изкопаваш от земята си, а това нещо, този продукт, в който ти превръщаш вече изкопаното от земята с ума и ръцете си. Тук идва дефиницията на техния успех, тази висока добавена стойност. Ще ви дам един простичък пример. Те внасят стомана на цената за скрап, да речем $10, но вместо да направят от нея пирони, те я превръщат в един механизъм за часовник, който тежи грамове, но се продава за $10,000. Да речем, някои между се продават за много повече. Тази разлика от $9,990 не е за материала. Това е дизайна, прецизността, марката, вековната традиция, крафтсменшипа зад въпросния продукт. Ето ви още няколко факта, които доказват гения зад въпросното решение. Швейцария неизменно взема първо място в света в глобалния иновативен индекс вече над 10 поредни години. Освен това, те имат най-високия брой патенти на глава на населението в целия свят. Докато другите държави произвеждат продукти по лиценз, Швейцария е тази, която държи правата върху самата технология или лицензите. И между другото не са само часовниците или нощчетата или шоколадите, които ги издигат икономически. Швейцарските гиганти като Рош или Novartis контролират пазара на най-скъпите и сложни лекарства в целия свят. Там добавената стойност е още по-висока, защото една ампула може да струва колкото буквално нов автомобил. Те съзнателно отказват да влизат в тая надпревара за по-евтини и по-евтини стоки. Швейцарците знаят, че не могат да се състезават, например, с държави като Китай или Бангладеш по ниска цена на труда. И затова те не произвеждат тениски, а правят машините, които произвеждат тези тениски. Тоест те не правят едни обикновени инструменти, а правят прецизна апаратура, която да може да извършва едни буквално така микрохирургични операции. Точно тук е отговорът и на целия въпрос с високите им заплати. Когато твоята компания продава продукт, който е с 1000% надценка заради неговата уникалност, тя разбираш, че може да си позволи да плаща на своите служители заплата от 7000 или 10 000 евро. В България, докато ние все още се фокусираме върху индустрии с ниска добавена стойност, като например шивашките услуги на ишлеме или сглобяване на прости детайли, заплатите ни винаги ще бъдат ограничени от тавана на това, че сме в една конкуренция свързана с евтин пазар, ако мога да се изразя така. Какво да кажем за образованието им тогава? Тук бих казал, че идва
още по-големия сблъсък с нашата реалност. България битува това схващане, че без висше образование си нищо. Резултатът от това само, че имаме в пазара на труда хиляди млади хора с дипломи по икономика или по право и по всичките тия сложни предмети, които работят обаче в кол-центрове и в заведения за бързо хранене, защото пазарът няма нужда от толкова много теоретици, които обаче нямат реални умения. В Швейцария логиката е много по-различна. Тя буквално е обратната. Те имат така наречената, аз съм говорил и в други видеа за това, дуална образователна система, която е гръбнакът, между другото, на това цяло чудо, което виждаме в икономически план. Близо от 70% от швейцарските ученици не отиват в гимназията, за да учат после в университет. Вместо това те избират въпросното чиракуване, apprenticeship на английски. 3 дни от седмицата те са в буквално реална компания, може да е банка или софтуерна фирма или фирма, която има някакво прецизно производство. Останалите 2 дни те учат теорията в училище. Тоест тези 16-17 годишни младежи получават заплата от фирмата, докато се учат за това как да бъдат бъдещите сертифицирани специалисти, в които бизнесът, между другото, още от как са тинейджери, инвестира и обучава директно. Последиците са очевидно зашеметяващи. Швейцария има една от най-ниските нива на младежка безработица в целия свят. Около 2-3% са, докато, за съжаление, при нас един млад човек тепърва започва да търси своя път с дипломата в ръка на, да речем, 24 годишна възраст. В Швейцария на същите години те вече имат 8 години трудов стаж, специфични умения и заплата, която е била спестявания, и им позволява един пълноценен и независим живот. Няма полза човек да гледа чуждите истории и така да им се кефим, освен ако не взимаме поука за нас. Така че след внимателно изследване на цялата тая тема съм извадил 5 важни поуки или 5 важни урока, които може да вземем и да ги приложим у нас. Ето накратко въпросните уроци, които българите може да вземем. Първо, в икономически план. Спираме да продаваме този ефтин труд. Вместо да изнасяме суровините като зърно и дървесина, трябва да се научим да създаваме крайни продукти с висока стойност. Не да се състезаваме с ниска цена, а с високо качество. Втори важен урок в сферата на образованието. Редно е и ние да въведем въпросната дуална система, която е учениците влизат в реалния бизнес от 16 годишна възраст, учат занаят, взимат заплата и така се създават специалисти, а не някакви безработни висшисти. Третото нещо е свързано с правосъдието. Правилата са предвидими като швейцарски часовник. Инвеститорите у нас не търсят непременно ниски данъци или не само това. Търсят сигурност, че законът е равен за всички и съответно парите им са защитени. Четвърти важен урок – децентрализация. Това означава даваме повече власт на локалните общини. Когато регионите сами работят и се опитват да привлекат инвеститори и съответно задържат част от данъците си, икономиката диша много по-свободно и не е централизирана само в столицата ни София. Точно този разговор си го говорих с кмета на един от топ 5 най-големите градове в България. Петия урок – независимост. Инвестираме в собствена енергия, в собствено производство и се фокусираме в това да бъдем максимално суверенни. В нашия модерен свят тази думичка неутралитет означава да не си уязвим и зависим всеки един път, когато дойде някаква световна криза или крах. Тоест, като щатите вземат някакво решение, това да не ни отвява, деца вика, в рамките на 7 часа разлика. Така че ако трябва за момент да върна обратно за цялата тая тема за еврото, както по-рано го споменахме, струва се да кажем, че Швейцария, въпреки че е най-успешната държава в Европа, тя не е предприела еврото. И това може да изненада мнозина. Ние дори често пъти чуваме този аргумент: добре, ако е толкова хубаво еврото, що швейцарците не го приемат. Само че отговорът е много прост. Толкова им е силен франка, че те го използват като защитен щит. За какво им е евро? Когато в света има криза, всеки желае да купува франкове, защото са стабилни и защото са силни. Това, разбира се, има и обратната страна. Скъпия франк прави техните стоки много по-скъпи за чужденците и за да оцелеят, швейцарските фирми са принудени да бъдат възможно най-иновативни в света. Ама аз бих казал, че това е плюс по принцип. Те нямат избор, освен да са възможно най-добрите. Толкова добри, че света да иска да купува техните продукти, въпреки често пъти 4, 5, 6 цифрената цена. Това обаче ни показва и на нас, че Швейцария е богата не защото има някаква своя валута, а защото света има доверие.
в тях. Доверие в правилата, доверие в качеството на стоките, доверие в дългосрочната визия, която надхвърля един краткосрочен мандат или правителство. Независимо, че занапред ние ще плащаме в евро, истинската промяна ще дойде, когато спрем да се питаме какво можем ние в България да вземем от Европа и започнем да си задаваме този въпрос. Какво можем да създадем ние, което Европа и съответно целият свят желае до такава степен, че не може без него. А истината е, че ние имаме какво да предложим. Вярвам го. И така, след като извървяхме пътя от евромонополи парите в джоба ни до върховете на швейцарските Алпи, остава един последен важен въпрос. И това е въпросът, който всеки един от нас се задава, докато гледа статистиките. Имаме ли изход за България? Дълго време ни се казваше, че въпрос на изход е чужбина, изхода е да бягаш някъде там, където системата вече работи, само че Швейцария ни показва нещо друго. И то е, че те не са намерили изхода на готово, а са си го построили сами, парче по парче, с решения, които са вземали преди 100 години и които остават и са добро за тяхната нация и до днес. Дай Боже, същото нещо да направим при нас. Има изход за България.